Дневниче. В днескашния епизод ще правя десерти за Свети Валентин. Един от любимите ми празници, поради простата причина, че това е празника на любовта. Имах много идеи за какви десерти могат да се направят за Свети Валентин, но мисля, че ще успея да реализирам само две от тях, понеже вече имам продуктите. И всъщност единият десерт ще го направя днес, сега, а другия ще го направя утре сутринта. Реших да разпределя десертите в два различни дни, понеже днес е 13, утре си е реално Свети Валентин, 14 февруари, но ако ги направя всички наведнъж, просто няма кой да ги изяде, затова ще ги направя в два отделни дни. Първият десерт, който ще направя, е брауни с ягоди. Просто няма човек, който да не обича комбинацията между ягоди и шоколад. А вторият ми десерт ще е нещо като ягодов крем с бисквити и малини като топинг. Тоест нещо като деконструирана бисквитена торта. Много съм развълнувана, аз обожавам да готвя и се радвам, че един от първите ми десерти, които правя в този канал, е с ягоди. Все пак дневникът на ягодка. И да, радвам се, че първият ми епизод е за Свети Валентин. Просто обожавам цялата романтика и естетика относно този празник. Невероятно е. Пожелавам си един ден да го празнувам в Париж или някъде из Франция, за да усетя наистина атмосферата на този прекрасен празник. Всъщност Свети Валентин има много интересна история, която повечето хора не знаят. Ако остане време или ако стане твърде скучно от готвенето, най-вероятно ще я разкажа. Но не разполагам с много време в момента и трябва да се захващам за работа, така че да започваме. Това са продуктите, които ще използвам. Захар, олио, масло, какао, мляко, 3 яйца, кувертюр. В това бурканче има ванилия и бак пулвер и сода и такъв тип неща. Брашно, естествено ягоди. Това са инструментите за бъркане и следователно мерене. Избрала съм две мерилки, защото в едната ще сложа сухите съставки, а в другата мокрите. Започвам с 3 яйца и захарта. Захарта ми е някъде около 150 грама, макар че по оригиналната ми рецепта беше към 120, но това е защото добавям към нея и шоколад. А в момента нямам шоколад, който да добавя. Този кувертюр ще е по-скоро като заливка отгоре, като глазура. И затова ще сложа малко повече захар. Това е точно 150 грама захар. И разбърквам добре. Към тях добавям 100 мл масло, т.е. 100 грама разтопено масло и 30 мл олио. Това масло е 200 грама, просто го разделям на половина. През това време мога набързо да си отмеря какаото. Трябват ми 70 грама какао, само че аз май нямам толкова. Тук са някъде към 50, но повечето какао е на буци. И предполагам, че горе-долу наближава 60 грама, така че разликата няма да е кой знае колко драстична. Маслото ми е готово, разтопено. Оказва се, че е малко по-малко от 100 мл, така че свободно мога да си добавя още едно малко парченце или просто да допълня с олио. Мисля, че като количество е достатъчно. Някъде точно към 130 мл общо. И някъде към 50 мл мляко. И вече мога да започна да добавям сухите съставки. Тъй като аз лично предпочитам сместа да е хомогенна, ще си включа миксера и ще го разбия малко с миксера, понеже какаото беше наистина на буци и не успява да се смеси с останалото. Оказва се, че другия ми инструмент го няма, така че ще трябва да го блендирам. Сега е наистина доста по-добре положението. Добавям си и брашното.
Тук са точно 130 грама. Ще ги слагам постепенно, за да видя как се получава самата смес и да преценя дали е достатъчно. На този етап върви доста добре процес. Ето, получи се невероятно. Буквално изглежда като пудинг. Вау! Само че забравих да добавя бак пулвер, сода и щипка сол. Солта балансира вкуса и по-скоро изостря сладкия вкус. Така че десерти без сол в тях е силно не. Взимам си това сладурско бурканче, вадя си пакетче от 10 грама и го използвам наполовина. Щипка сода и щипка сол. Разбърквам хубаво, пускам си всъщност печката да си я презагрея, за да може като го сложа там да е топличко. Това не винаги е задължителна стъпка, но аз много обичам да използвам хартия за печене, защото не ми харесва, когато десертите полепват по съда. И да, ако сложа достатъчно олио, може би няма да полепне толкова здраво, но просто предпочитам с хартия за печене. Мисля, че и после ще мога да го извадя, да го нарежа, да го декорирам с ягодите и шоколада, така че със сигурност ще е доста по-практично с хартия за печене. Това е съда, който съм избрала да ползвам. Порцеланов е. Знам, че традиционно браунитата се правят в правоъгълен съд, но вчера се случи инцидент с моя и ще трябва да го направя в кръгъл съд. Но от друга страна, мисля, че ще се получи даже още по-естетично, по-сладко и дори може би лекичко ще прилича на торта. Взимам си едно парче хартия, взимам си и ножица и ще го разрежа на 4 места. Знам, че това звучи странно, но всъщност по този начин хартията много по-добре си сяда на мястото. Готово е да го слагам във фурната, а през това време ще си подготвям течния шоколад като глазура и ще се нарежа ягодките. Хубаво е така леко да го разплатим, за да се разпредели. Има един много лесен начин да проверя дали брауните е успяло да се сготви и то е с клечка за зъби. Ако потопя клечката и има смес, това означава, че все още е сурово вътрешно. На мен ми изглеждаше доста така подвижно, така че има огромна вероятност все още да не е изготвено и да има нужда от още няколко минутки. И както и предположих, има останала смес по клечката за зъби, така че го пускам за още 10 на минути, може би. Чувствам се като истинска французойка в този аутфит. На мен ми изглежда прекрасно, пухкаво. Пробваме отново с клечката и няма повече течна смес. Съвсем лекичко ще се го намажа така с глазура. Вау!
Изглежда невероятно. Нямам търпение мама да се прибере от дома и да завари това. Влюбена съм в начина, по който този сладкиш изглежда. Ягодите започват да падат. Не. Няма да го мърдам повече.